Господи Спасител Исус Христос, преди много-много години Божия Син дойде на земята. А тя скрия! Дойде като малко бебе с ръце, изпълнени с любов. Дойде, за да обитава в сърцата на човека. И от този славен ден до днес той среща отхвърлянето. Защото мъже и жени затварят сърцата си за него. Векове преди това пророците обрисуваха словесни портрети. Съставяха картини, които да опишат така пришествието му, че всеки един да познае деня, в който то ще се случи. Исаия го казва най-добре. Стани, свети, защото светлина дойде за теб и славата Господна те освя. Защото ето, тъмнина ще покрие земята и мрак племената, а над теб ще осияе Господ и славата му ще ти се яви. Народите ще дойдат при светлината ти и царете ще бляскава да ти зора. Каква чудна мисъл! Божията слава е тук, сега и сияе над нас. Но аз се питам, виждаме ли тази слава? Божията слава много трудно прониква през гъстата човешка мъгла. Много трудно е да се достигне до човешкото сърце. Светът е пълен с искрица от човешкия ни блясък. Особено сега, в това време на годината, когато градът е облян с светлини, от всеки един магазин в търговските центрове ни посрещат сълхички и усмихнати дядо коледовци. А мислиш ли, че е било по-различно от тогава в това време? Кое време? Кой каза това? Във времето, когато Исус дойде на земята за първи път. Нима тогава са имали търговски центри на по 4-5 етажа? Не, но хората тогава са били също толкова заети с проблемите си и объркания си живот. В тези дни също са нямали почти никакво време за мир и благоволение между човечеството. Те са нямали нашето напрежение и стрес, нашите непрекъснати кредити, сделки, заеми. О, нима? Битлеем беше малък, незабележим град, лежащ на един път разстояние южно от Иерусалим. Това беше едно заспало градче, забутано, забравено от всички. Нищо ярко около него, по-скоро безвкусно. Малко хора го посещаваха по свое желание. Времето и тенденциите го подминаваха. Хората го игнорираха. Някои дори презираха. Докато един ден, един могъщ деспот обяви преброяване на населението във всички покорени от него земи. Градчето имаше една малка страноприемница, която с нищо не може да те впечатли. Захабен от времето дом на селския ханджия и неговата съпруга и син. От голямата стая, гледаща към улицата, те управляваха своя бизнес. Това бе любимата стая на ханджията, където той посрещаше новите гости и се отърваваше от старите. Великият деспот беше Цезар Август, а ханджията се казваше Симон. Къде изчезна това момче, бе? Изпрати го преди повече час. И да отида ли да го почистя? Няма време, няма време. Отиди горе и виж дали някой е готов да се тръгва. Че какво значение има? Щом стаите са заети, за какво са ти други клиенти? Всеки път, когато някой си тръгва, вдигам найма. Ще ударим джакпота с това преброяване. Но Симоне, това не е почтено. Слушай сега. Тези отвратителни римляни изтискват от нас всеки динар. И когато сега ми предоставят възможност да се върна част от тези пари, е, разбира се, че ще се възползвам. Ти ще ги вземеш от нашия народ. А къде изчезна той младеж? Трябваше да се е върнал вече. Може да отишъл да се види с някой от приятелите си. Прекалено го товариш през последните дни. Еми много просто, има много работа. Симоне, тревожиш ме, но не мога да ти познае. Аз ли трябва да върша цялата работа в тая къща? Я седни тук и си почини малко. Света няма да се свърши.
свършено си, родишна. Добре, защо така мъкориш? Нали прави всичко това за нас, за нашето семейство? Не, това не е моя съпруг. Чичаш много и готов да изтиска всяко петача от нашите съседи. Те не са ни съседи. Едват от различни краища на Галилея и ние ги принуждаваме да отсядат в града ни. Но не е нужно да ги мамим. Какво значение има? Когато реколтата е слаба, цените на пшеницата растат. Когато реколтата е силна, цените падат. Просто икономика, Йоана, законът на пазара. Кажи ми тогава, мъжо мой банкер, след като реколтата ти е силна, защо тогава цените ти са високи? Къде изчезна ти, момче? Здравей, Ивана, здравей, Симоне. Трябваше да дойде с Натанаил, за да поздравя баща му за отличните търговски умения на сина му. Твърди удивителни за толкова млад човек. Чуди се на кого ли се е метнал. Друга работа свърших, тате. И какъв днес хубавия хляб на съседа ни Елизар? Само 3 шекела. 3 шекела? Е, на това му каза Мобер. Аз нямаш да платя дори и 2. Ти що продаваш толкова смола на своя съсед? Еми, имам много нови клиенти в града. Моята жена, Бурката, постоянно е заета с поръчки. И при всичките те с поръчки не можеш да свалиш малко цените, така ли? Е, сега, преброяването няма да трае вечно. Е, преброяването не, а мощността ти определено да. Да станете ви едва. Сядай. Симоне, какво е за теб един шекел, щом реколтата ти е силна? Просто икономика. Закона на пазара. Нямай, хубаво. Добра работа се слушал, син. Аз самият нямаш да се справя толкова добре. Отиде сега помоги на майка ти да преврете другия хляб. Добро момче, той си уме. Богът на Авраам е бил щедър към нас. Само да беше обърнал внимание малко на тия гадни римляни. Симиха, не си. Опетняват земята с кръвта на нашия народ. Брат, главите ни сякаш сме овце, за да ни изтискат още по-големи данъци. Данъци носят повече печалба в бизнеса. Е, ако Богът на Израел обърне гръб на скърбите ни, тогава ще трябва сами да оцеляваме. Нямаш никакво търпение, Симоне. Търпението би ни убило. Никой няма да ни убие. Е, да, ама римските данъци ни изтискват до смърт. Месия, той ще дойде и ще оправи всичко. Да, бе. Аре, пак тия старе пророчества. Колко още години? Колко още ще трябва да му чакаме този Месия да дойде? Няма мир за тоя, който така се гневи на Бога. Е да, ма римляните ни взимат малко по малко всичко, което имаме. Всичко? Но не и вярата ни. Но виждам, че това са ти отнели, приятелю. Е какво хубаво има в една пророческа история за Спасител, когато народът е окован във вериги? Как да обясня на момчето си, когато ме пита за Месия? Как да прикрия реалността на днешния ден? Господ чу бащите ни в Египет. Чува също и нас. Нашето положение сега ни води по-близко до Бога, а не по-далеч от Него. Римляните са те направили слаб. Напротив, те усилиха вярата ни. Нито аз, нито ти, нито пък римляните ще определят денът на Месия. Само Бог ще го направи. Приятелю, твоята вяра е отслабнала заради указа на един Цезар. Нашия Бог, той е Бог и Господар. Той изведе бащите ни от египетското робство, ще избави и нас от тивотите. Тази нощ, след вечерното ядене, двама изтворени пътника потупаха на заключната врата на Вителинското време. Симон бе работил цял ден, затова изпрати съпругата си да отвори вратата. И ти отиди и им кажи, че нямаме нито едно свободно място и ако си мисля, че ще открият нещо в този късен час, трябва да се заредят с много здрави нерви. Съжалявам, но нямаме свободни места. Извинявайте, почакайте за момент. Симоне, жената е бременна. Трябва да им намерим някакво място. Те няма нито една свободна стая, нали знаеш? Не бъдеш.
съжалявам, може би утре ще се освободи нещо. Почакайте за момент. Къде че е сърцето? Сега ще се намери някакво местенце. Нали знаеш, че нямаме нито едно свободно място. Как по друг начин да ти го кажа? Освен ако... Освен ако не си платят повече, нали? Да, тогава може да се освободи нещо. Виждам, че тези хора нямат пари, а и жената скоро ще работи. Благотворителност. Винаги благотворителност. Това е бизнес, не благотворителност. Хората си плащат, а насреща ние им осигуряваме място за нощувка. Ето така стоят нещата. Това, което виждам, е празното ти сърце. Намеряме. Елате с мен в обор. Тази нощ поне ще бъдете на топло. Бедният Симон, как се е взял на сериозно? Как се е въобразил, че държи живота си в собствените си ръце? Това не бяха ли Йосиф и Мария? Ето, че това се случва. Те изглеждат толкова самотни. Нещо велико и същото време ужасно се случва с тях. Но той скоро щеше да се роди. А Мария добре ли? Тя е млада, но силна. Божията десница е над нея. Как може тя да понесе цялото това чудо? Как би могла, която и да е жена, да роди Божия син? Че какво е толкова чудно? Нима Божията десница не е при всяко раждане? Нима Бог не върши чудо при появата на всеки нов живот? Не съм сигурна, че бих могла да имам нейната вяра. Тя обича своя Бог достатъчно, за да му се покори да стане негова слугиня. Тя отвори вратата на своето сърце. И Бог влезе в него. Това е чудото. При Йосиф не е по-различно. Всичко, което получи той, бяха обяснения. При Мария беше по-лесно. Тя чувстваше Божията сила вътре в себе си. Йосиф се облягаше на чиста вяра и доверие. И послушание. Обществото го притискаше и той имаше право да направи всичко друго, освен това, което стори в този момент. Сигурно е бил доста объркан и се чудил, защо ли Бог го поставя в такова изпитание. Да, Йосиф е имал своите моменти на съмнение и обърканост. Повечето човеци имат такива. И тогава дойде моментът Исус да се роди. И на Йосиф не оставаше само да отвори сърцето си, за да получи любовта, която Бог вливаше в живота му. И ето го отново нашия приятел Симон. Само че работа. Да се родиш по Бог. Абе, тате, виното свърши. Как така е свършил? Аз преди малко напълни тканата. Ими, на, пък искат още хората. Добре, отиди и вземи от... Комшията сол още малко. И побързай! Не бива да чакаме гостите ни да чак. Да караме гостите ни да чак. И ако видиш майка си, бъди така добър да я приядеш, че се съм много благодарен, ако реши да им помогне в някой от близките дни. Симоне! Това е най-загадъчната. Най-невероятната вечер! Какво е станало сега? Да не е свършил брашното на жена ти? Ако е така, изобщо не идвай на мен да се оплакваш. Не усещаш ли вълнението във въздуха, приятелю? Единственото, което усещам, е дъха на двама пияни римски войници горе в една от стаите ми. Войници, е? Да, не стига, че ни бутат полиците ми, сега са отседнали в къщата ми. Че какво правят тук, нали лагерът ми извън града? Изпратили са повече заради преброяването. Казва, че нямало достатъчно места за всички тях и сега съм вързан с двама тази вечер. Е, място кое е тогава? Не, постой малко. Няма място тук, щом някакви войници се мотнат толкова. Спокойно, толкова са пияни, че изобщо няма ни безпокоя. Ти защо дойде между друго? Ти не знаеш ли какво стана тази нощ? Тази нощ? Да, в нашия град. Някой трябва да стои тук и да управлява бизнеса. Жената излезе преди повече от час, с двама клиенти и никога не са върнат.
Знаеш ли, че целият град е наизлязал по улиците? Нещо почти вълшебно се случва навън. Денят беше доста напрегнат, ама и ти май си поработил повече. Айде не бъди глупав, ела ще ти покажа. Добре, да не съм изпуснал пак някой празник. Симоне, не мога да ти го обясня с думи. Нещо се случи тази нощ и всички отново сме приятели. Сякаш твърде дълго време сме били обзети от бизнес, от плащания, а сега е това лудо преброяване. Какво се е случило с нас? Кога престанахме да бъдем хората, които бяхме и станахме това, което сме сега? Ето вчера Симон търговецът ми пробута старо брашно и нямаше капка срам в очите му. Днес пък аз продадах хляб на сина ти за 3 шекела вместо за 2 и изобщо не ме заболя сърцето от това. Но тази вечер нов дух има по нашите улици. Хората отново се чувстват близки. Отново могат да се доверяват един на друг. Но не знам защо. Сякаш изведнъж сме се събудили от някакъв лош сън. Хората се чувстват като приятели. Всички сме като в някакво очакване нещо да се случи. Но не знам какво. Знаеш ли, мислех за това, което ми каза по-рано за Месия. И знам, че си прав. Не, израелтянинът без своята вяра се превръща в просто още един обикновен човек. А ние трябва да се обединим срещу още ни враг и в общата надежда за Изкупителя. Симоне, това е тайнствена нощ. Просто съм малко вероглав или зарен, но той ме е направил такъв. Той ме разбира. Ела с мен навън. Не, ще остана, може да дойдат още клиенти. Симоне. По-добре потърси Иоанна вместо мен и кажи да се прибира, че вече стана късно. Добре, приятел. Много е светло тази нощ, да няма пълнолуние. И тогава в тъмната ниша на един мръсен обор детето щеше да се роди. Не види се ниско, докато се размъкваме в тъмната пещера. Не види се, за да не удариш главата си. И внимавай къде стъпваш. Все пак тук живеят животни. Тяхното място е пропитано от миризми на семо и урина. Почти няма кислород. Единствено влеенето на агънцата и плътното мучение на кравите нарушаваше тишината. Там побила Йосиф и Корничил до съпругата си, която се мъчи в болките на раждането. Преди да се тръгнем си да ги оставим в тях ми личи момент, виждаме, че Мария е доста млада. И това със сигурност е първото дете. Ще й бъде трудно, раждането ще продължи дълго и напрегнато. Но преди още да забравя болките, тя ще почувства най-великия мир в живота си. Тя плаче от болка. Съпругът ти шепне думи на отеха и насърчение. Няма акушерка наоколо и всичко, което можем да направим, е да се молим детето да е здраво и майката да оцелее при раждането. Най-накрая, след дълги мъчителни часове, младата майка ражда едно прекрасно момченце с здрави бели дългове. То буха и вдишва своя първи дъх, след това го отпуска навън ритмично. И това носи усмивки по лицата на неговите родители. Йосиф вдига на ръце детенството и го поставя в скута на Мария. А ние се приближаваме и наблюдаваме с благоговение. Ето го и него, Божият син, една трета от Божеството, създателят на света. Че нашият създател ще стане един от нас. Безсмъртния роди се плод, всемогъщия дойде при нас. Океан от любов изля и милост върху нас, и Божият глас се чува.
Младо семейство, което ще си имат бебе и нямаме свободни места. А идват двама римски войници и веднага се намира място за тях. Сякаш не знаеш, че са въоръжени. Симоне, чуй ме. Навън се случват чудеса, а всичко, за което се безпокоиш, е отново в бизнеса ти. Добре, следващия път, когато дойдат, ти ще излезеш да им кажеш, че нямаме свободно място. Докато да не дойде Месия и не ги оправи тия римляни, ще трябва да играем по техните правила. Но той дойде и точно тук, във Витлеем. Кой дойде? Бебето. Той е избрания. Месия, бе! Се беше вдигнал носа от сметките и печалбите, щеше да видиш какво се случва около теб. Изкупителят на нашия народ се роди тази нощ под покрива ти. А ти се безпокоиш единствено от товара на римското господство. Виж какво? Това бебе не може да е по-голямо от властта на римляни. Самият Цезар не е никакво предизвикателство за това дете. Е, сега вече говориш глупост. Ми добре, стой си тук и си живей с едно минало, което е отдавна за гърба ти. А аз избирам нареждата, която се почива в море. Добре, не, какво толкова специално може да има в едно малко бебе? Ангели в небето прогласиха за него. И много хора се стичат от всички краища на света да му се поклонят. Чужденци идват да се поклонят на това бебе. Как ще ми обясниш това? Е, как да ти обясни, че са ненормални? Защо си съпротивляваш срещу отговора на всичките си? Би било много милжес, ако самия Бог дойде и ми го каже това нещо, а не ти. Но аз мисля, че той вече го направи. Едно новородено бебе лежи в една от твоите ясли, защото и се роди там, защото ти отпрати по-рано тази нощ родителите му. Симоне, очите ни блестят с Божията мъдрост и напълно непознати хора сносят даровете си пред него. И най-накрая
Израил, патриците дойдоха да му дадат почет. Като гости от далечни земи, те потърсиха този, когото славно бе провъзгласен от небето. Те дойдоха със своите дарове – злато, ливан и смирна. Но най-големият дар, който донесха, е своето преклонение. Пред всички те признаха, че това наистина е Месия, Божият син. И още веднъж Исус Христос влезе в човешките сърца. Тези, които по-рано се покланяха на звездни схеми и кристални топки, сега отвориха сърцата си за Дето Христос. Сега те се преклониха пред Спасителя, въплотеният Бог, и животът им бе завинаги променен. Всички сме тръгнали по пътя живот. Едни са в мрака, а други светлина. Земни съкровища носим със себе си. Често не можем с тях да се разделим. И някъде по пътя ние срещаме цар, който с радост очаква подарък от нас. Мъдрите хора ще търсят звезда, която ги води е Спасителя. Спасителя, велики
Не си ли видях преди малко? Нима е възможно, кога бебе да бъде спасител, прекалено е малък, за да бъде цар. Ама така казват ти, овчарите казват, че той е спасителя Христос. Това в бебе. Какво мога да знаете? Те са необикновени овчари. Целият си живот прекарват сред овце. Въобще, какво изобщо знае? И как е възможно това? Някой толкова малък да реши всичките проблеми на този голям свят. И пирмики. Маш пирмики. Зарежи света, бе. Какво, как може да реши моите проблеми? Какво може да направи за мен? И защо и защо продължавам да мисля за него? Знаела си през цялото време, нали? Суня, аз ти казах. Виж какво. Той е едно обикновено бебе. Не, той е нещо много повече. Ти чу овчарите, видя звездата. Можеш да почувстваш Божието присъствие в това дете. Но защо още се съпротивляваш? Защото не мога да понеса мисълта, че всичко може да става толкова лесно. Но защо? Защото исках Бог да простре праведната си десница над враговете ми и да ги изтрие от лицето на земята. Исках да изпрати някой триумфиращ цар, който да ни освободи от римляните и да ни върне властта, която някога имахме. Исках да изпрати утешаващ ветлец, който някак си да промени живота ми. Аз мисля, че той вече го направи. Ние не можем да видим това. Не можем да видим какво ще стане с това дете. Но има един вятър. Той минава през Ветлеем тази нощ. Ти си го почувствал. Усещаш настъпващата промяна. Да, и това ме плаши. Но нали това е, което винаги си търсил? Виждам, че старото преминава и това ме плаши. Да, зная. Лесно е да се осланяме на старите си несъвършенства. Но това, което чувстваш, това, което и двамата чувстваме, това е изкуплението, което това дете носи в сърцата ни. Ако това, което ви казваш, е наистина така, през доста сърдечни пластове ще трябва да мине това изкупление. Да, но вече можеш да го усетиш. Знаеш ли, там в обора, пред яслата, когато погледнах в очите му, това беше най-удивителното нещо за мен. Спомням си на Томил, когато се роди, очите му като на повечето деца, гледаха празно, чакащи нещо да бъде изписано в тях. Имат живот в себе си, но нямат знания, нямат опит. Но когато погледнах това дете, то отвърна на погледа ми. Погледна ме право в очите, като че ли ми говореше. Знам, че звучи нелепо, но сякаш гледах в самата вечност. И точно тогава той стана част от мен. Изведнъж всички останали неща се смалиха. Всички проблеми, трудности, житейски тревоги станаха някакси поносими заради него. Заради него. Копнежът на човешкото сърце е то да бъде изпълнено. Човек се ражда съзнанието, че има нещо извън него самия. Живее с копнежа да изпълни тази празнина. Но това свободно място може да бъде запълнено с каквото и да е. От самото начало Бог създаде от човека, образно казано, място за Бога. Едно място в сърцето му съвършено оформено да подбере духа на неговия създател. Тук Бог щеше да идва и да се среща с творенията си. Ще се да слуша и да шепне думи на мъдрост. Това място в човека определяше, че е неговия собственик. Никой друг Бог не би пазнал на това място. Затова и човек не би приел друг Бог като заместител. Но един ден, в миг на бунт, мястото за Бога от човека се изпразни. Да, това място, оформено да побере само духа на Бога, остана. Но в него вече нямаше обитател. Човек разбра,
че остана сам. И от този ден в градината всички поколения, от второто до последното такова, всички деца щяха да идват на този свят сами, отделени от своя създател, който им бе дал диханието. Векове наред мъже и жени се стремят да запълнят тази празнина в сърцето си. Стремят се към ненужни подобия, хвърлят огромни усилия, но тази празнина не може да се запълни. Но Бог отново погледна на народа си и му подари надежда чрез това малко детенце. Той ни изпрати не ново творение, една съвсем дребна част от себе си, в образа на бебе. Този, който живее отвъд времето и пространството. Този, който е създал всички светове, слезе на земята, за да обитава сред хора, в чието сърца имаше празнина. Празнина, която само Божия дух можеше да запълни. И отново човек можеше да възстанови приятелството си с Бога. Можеше да върви с Него, да слуша спокойния му съвет, да общува с Него. Отново, мястото за Бога в човешкото сърце можеше да бъде заето от Неговия, планиран от самото начало, Създател. Украсени улиците светят празнично в нощта днес. Греят коледни телки към всеки дом. С много надежда посрещаме пак Рождество. Нека ежедневните си нужди, щедро грижи.
Да си изправим.